Какво става, хора? Аз съм Христо и днес искам да ви разкажа една история. Миналата седмица с моя колега и приятел Краси решихме, че искаме да направим малко снимки. Ама истински снимки. С лентова камера и на всичкото отгоре черно-бяла лента. Решихме, че не трябва готина локация и затова избрахме току-що откритото кафе Чъкис номер 3. Вече сме тук с Краси в Чъкис номер 3, нали номер 3? Да. Новото място за кафе, култура и колела. Здравейте. Краси, да почвам сега видим с това. Какво се ни донесло тук, какви са тия странни работи? Ами, всъщност донесъл съм няколко от най-странните камери, които имам. Но всъщност имам доста, това е нещо, което обичам да правя. Да събирам камери стари, всякакви. Това е Аква Били от 1933 година. Всъщност това, което е най-уникалното, е именно, че тя е много компактна. Всъщност има едно копченце, което като го натиснеш и става голямо. Всъщност, така, това е една от най-любимите ми камери, които купих от един битак от Стара Загора. Човек не знаеш какво продава. Да, една сълта. И всъщност той мисля, че по време, защото просто не можеш да я затвори. Това е Kodak Instamatic 104. С нея няма може да снимаме. Не, няма да можем да снимаме с нея, съжаление, защото просто вече не произвеждат ленти за нея. Това е Kodak Brownie. С тази камера ще снимаме. Това е Rolleiflex. Flex. Една от любимите ми камери, всъщност са много, много добра камера. Тя е двулока. Аз спомням като дойде с нея в офиса, че е миниатюрен банкомат. Тя е всъщност двулока, като идеята е такава, че единият обектив снима нали, върху лентата, а другия има тук едно огледало и всъщност прожектира образът тук, отгоре. Тук се гледа и всъщност гледаш така, какво се вижда и снимаш. Да, ти мисля. С тази ще снимаме. Тази едната, с която ще снимаме, и другата ще снимаме с билито. Супер. Да. Добре, Краси, ти си от 20 години програмист, нали така? Да, всичко е дигитално. Всичко дигитално правиш. Знам колко модерна техника има на бюрото ти, правиш приложения, каквото се сетиш. Не знам аз колко неща се правил. Откъде и как се зареби и защо от тази страст към снимането с аналогови камери и още повече към толкова стари камери? Така, значи като дете снимах с някаква стара руска ломо камера. И всъщност имам много ленти от тогава, обаче ги изгубих. Някъде ги изгубих, не знам къде точно. Тогава бях много запален. Преди около 4-5 години започнах да снимам с цифрови камери. Също много се запалих. Научих всичко сам. Кой как снима, не съм ходил по някакви курсове. Научих всичките основи, всичките принципи на фотографията. Обаче в един момент остана скучно. Мисля, всичко е много перфектно с цифровите камери. Просто всичко е идеално. Там винаги излиза перфектно. Ако не излезе перфектно, вземаш фотошопа или там, който искаш ту, и си го правиш. Което на мен някакси вземе да скучава. Аз обичам интересните неща. И по това време си купих първата лентова камера и така на шега. Може при 2 години и половина, беше от този род. Даже забрах това, беше някаква руска. И всъщност имах още няколко руски камери вкъщи, но седяха, се въргалях така. И всъщност като на шега започнах да снимам с лентови камери, обаче много ми хареса. Помня, че първата ми лента беше и извади такъв образ, който нещо отключи в мен. Така просто изведнъж казах, леле, това колко е
колко е яко, колко е различно, колко е готино. И, и всъщност самите камери, аз много си ги обичам. Наистина, всяка една камера за мен е за мен е уникална. Аз даже всеки месец си ги свалям от рафтовете, си ги почиствам от прах, забърсвам си ги и при мен стоят... Съм си ги сложил да си ги виждам. Не са в кутии и кашони. Да. А са по рафтове. Направил съм си специално рафтове за камерите, за да си ги гледам. И всъщност много, много ми харесва, защото са от една такава ера, която е много интересна. И аз лично смятам, че около 50-те години тогава е бил най-вече според мен възхода на фотографията. Има много интересни модели и камери. Просто аз не можах да донеса всичките, но така, зарибих се и после започнах сам да си ги проявявам. Като на шега, отидох на един курс фотография. Там се научих как става цялата работа, ме научиха, буквално за няколко дена. И после вече сам всичко си проявявам от тогава насам. Окей, наснимахме се вътре, сега е време да поснимаме малко в дивата природа и да ходим да поревим снимките. Дивата природа, София. Да. Така вече се наснимахме и сме в офиса, но ползваме за стая за проявяване на снимки. За фотостудио. Да, фотостудио. Това е магическата кутия, в която, от която ще излезнат черно-белите снимки, които снимахме с Краси до сега, нали така? Всъщност това е кутията, в която ще заредим вътре. Добре, я обясни сега какво, защото аз въобще не разбирам и почвам да говоря глупости. Няма нищо. Сега, значи това всъщност е... Това се нарича доза. Mm-hmm. Реално, това е доза на Патърсън. Мисля, че така се казва. Доза на Патърсън. Човека. Това звучи като... Човек се казва Патърсън. Реално, лентата се навива на ето тази спирала. Се навива на нея. Нали, всичко това става на тъмно в тази кутия. И слагам всичко вътре. Включително и лентата, обаче нея ще пъхна през ръкава. Така. Ето така. И всъщност си пъхам ръцете вътре и зареждам лентата. В момента я навивам на ролката и съм готов. Може да отворим. Реално вече можем да отворим. Лентата е вътре. Лентата е вътре. Слагам капака за всеки случай. И сме готови да проявяваме. Трябва да си подготвя първо проявителя. Проявителя трябва да е точно 20 градуса. Защо? Така. Тази е много топла. Съдем, което за мен е идеално, защото температурата тук е по-голяма и всъщност тя ще се дигне още малко. Ти какво търсиш сега? Времето. Използваш тази апликация да видиш за времето спрямо температурата. Точно така, да. Ето сега, например, ми кажа, че трябва 8 минути и половина да го проявява. А-а. Тази комбинация от лента плюс проявите. Ето сега започвам. И вече е безопасно да извадим самата лента. Надявам се да е станало нещо. И имаме снимки. Yeah! С тази щипка отсейвам всичко останало. Вода, спон, два пъти внимателно, за да наръскам лентата. И в долната част слагам една щипка. И в горната също. И това нещо вече може да се закачи някъде да съхне. Добре, сега окачихме лентите да съхнат.
Най-вероятно вие вече сте видяли снимките, които са излезнали, които в момента лентата е на негатив, нали така? Да, точно. Но Краси най-вероятно може би е изпринтирал някои от тях за мен и за това видео. А сега Краси е донесъл за финал на този клип, все пак да видим някакви... Това какво е сега? Готови, същия тип лента. Да. Но вече проявена, изсъхнала и прибрана в такива джобчета. Така, това е така наречения full frame формат, който се води, който се нарича също лайка формат, а това е 6 по 9 см формат, среден формат. Значи, така. На това, дето хората му викат full frame, а тая камера, дето дори аз снимам в момента с нея, тя е кроп някакъв. Тя е още по-малка. Да. Само викат full frame, а едно време са му викали аматьорски, така ли? Точно така. Едно време е бил аматьорския формат, защото сам можеш да видиш каква е разликата в детайла. Да, да. Краси, скоро се опитваше да ми обясни, като ми показваше някакви неща на цифровата камера. Аз не успях добре да се го представя, обаче сега, като видях лентите, за мен нещата почва да стават ясни. Те, че Краси, супер много ти благодаря. Надявам се на някой друг да му е било интересно, ако не, на мен поне ми беше. И това беше от мен и Краси. Да, ще видим снимките. Да. Това беше моята история днеска, или по-скоро историята на Краси. Реших да снимам този клип, защото Краси дойде при мен и ми предложи да го направим за моя канал. Но това, което ми каза Краси, много ме грабна, защото той каза: ей, цак, гледах твоето видео, в което снимате как се прави истинско кафе и много ми хареса. Искаш да снимаме как се проявяват снимки и аз. Да, естествено, че искам. Това ще е много яко. И извода от цялата тази работа според мен е, че когато правим нещо, което ни харесва, рискуваме да вдъхновим някой друг, който гледа и също харесва това нещо. Рискуваме да го вдъхновим да прави това или да прави нещо друго, което му харесва. Рискуваме да вдъхновим някой да действа. Така че прете нещата, които наистина ви изпълват, защото наистина не знаете в този момент кого вдъхновявате. И се надявам тази историка да ви е харесала наистина. За мен беше супер, супер, супер приятно да я споделя. Благодаря ви, че стигнахте до тук. Ударете по един сабскрайб, ако искате да гледате още и се видим отново скоро. Кой знае, може би още тази година. Чао!